Европейският съюз финализира дарението от 651 000 ваксини на Pfizer за Западните Балкани. Те са финансирани от Еврокомисията и ще бъдат разпределени с посредничеството на Австрия. Първата доставка за всички партньори в региона се очаква през май. Партидите ще продължат да пристигат до август. А днес на виртуален дебат за европейската перспектива на региона, български евродепутати от всички групи на Европейския парламент заявиха, че не очакват промяна на българската позиция за начало на преговорите с Северна Македония за членството в Евросъюза при следващото българско правителство. По темата ще разговаряме сега с евродепутата от Европейската народна партия Андрей Ковачев. Здравейте, господин Ковачев. Искам и се много да започнем този разговор не толкова от казуса Македония, а именно от тези COVID ваксини и изобщо от тази общоевропейска солидарност за пандемията. Дали не закъсня малко Европейския съюз с това дарение, защото видяхме как държавите от региона се обърнаха към руските, към китайските ваксини, за които нямаме за сега достатъчно сигурност? Да, така е. Винаги би могло, може би, по-бързо, но все пак европейската солидарност идва. Българската солидарност също. Днес беше обявено създаването на вакцинационни центрове по границата с Република Северна Македония, където македонски граждани, които са и български граждани, но не само те, могат да получат много бързо, улеснено ваксината, защото няма да имат нужда от PCR-тест, когато отиват на граничният пункт за поставяне на тази ваксина. Първите 24 часа след обявяването на тази инициатива, вече над 1700 македонски граждани, които една част от тях са и с българско гражданство по произход, са заявили желание да получат ваксинация на граничните пунктове. И смятам това за една изключително добра българска инициатива, показваща солидарност с нашите сънародници от другата страна на границата. Безспорно всички тези жестове имат огромно значение. Ясно е обаче, че за всички държави от региона, на които наскоро така чухме докладите за техния напредък, навсякъде буксува, върви трудно този процес, върви по-бавно, отколкото вървеше на времето за нас, когато ние кандидатствахме и преговаряхме. Доколко новата методика за водене на тези преговори е причина също за този бавен ход на присъединяване? Аз не смятам, че новата методика е проблем, защото, примерно, Сърбия е по старата методика с отварянето на главите. Те са отворили 18 глави, затворили 2 глави и в последно време не са отворили нито една нова глава. Ситуацията е следната. Евроинтеграция означава, че от двете страни трябва да си свършат домашните задачи. И Европейския съюз трябва да е подготвен за ново разширение, и страните членки трябва много бързо да преодолеят това, което ги е спъвало от баласта от миналото. Трябва да бъде преодолян по пътя на европейската интеграция, както и реформите, въвеждането на европейското законодателство, на нашето общо европейско законодателство, трябва да става много по-бързо, отколкото виждаме сега. Не трябва да забравяме геополитиката. Защо ние искаме тези страни много бързо да са част от Европейския съюз? Защото ние сме в конкуренция с Русия и с Китай. И те се опитват да увеличават своето влияние в региона. Затова и България направи една много смела стъпка. 2017 година подписвахме договор за добросъседство. След това открихме пътя за Преспанското споразумение и за приемането на Република Северна Македония в НАТО, за да могат те да бъдат защитени с член 5 от Вашингтонския договор за колективната отбрана, така че никой да не може да, как да кажа, да обвини България, че оставя тези страни извън колективната сигурност. Разбира се, Сърбия не желае членство в НАТО. Тук е големия проблем и в последния доклад за напредъка на Сърбия беше многократно записано от мнозинството от евродепутатите, че Сърбия трябва да се определи
геополитически къде иска да бъде. Не може да свири в два оркестъра. Или с Русия, или с Европейския съюз. Затова и ние призоваваме Сърбия да следва общата европейска политика за сигурност и външна, европейска външна политика. Сърбия е страната от Западните Балкани, която в най-малък процент следва общата външна политика на Европейския съюз. Доколко може да настъпи промяна в начина на преговори след изборите, които предстоят сега в Албания в края на седмицата? Чуха се сигнали, че е възможно, като има ново правителство и там, то пък да реши да поиска да се отдели от Македония, да тича по собствена писта към Европейския съюз, така както, пак припомням, неизбежно е да правим паралели с България, както ние имахме моменти, когато не искахме заедно с Румъния да преговаряме. Всяка страна се оценява по своят напредък или обратно, по своя регрес назад. Така че няма писано правило, че трябва да има пакети от страни. И Тирана се оценява по това, което е свършила. Знаете, Бундестага имаше 15 предусловия за започване на преговорите за първата междуправителствена конференция с Албания. Скопие също се оценява по това, което е свършила. И отношенията с съседите е един критерий, който също трябва да бъде изпълнен. Така че няма и драма, ако има разделение. Ние не го искаме това, но зависи от Скопие, зависи от Тирана, колко бързо ще преодолеят проблемите, които имат в този момент, включително и проблема с България, ако говорим за Скопие. 25 април са изборите в Албания. Дали ще има ново правителство, ще видим, защото така се очаква, че Еди Рама ще има отново мнозинство, но ще бъде много по-крехко, може би. Ще коментираме след изборите. Ние, разбира се, от Европейска народна партия подкрепяме нашата демократическата партия. Аз слушах днес този онлайн форум, в който вие участвахте, и неизбежно е, че за нас в България въпроса с македонската интеграция е най-важен. Нека да чуем малко и от вашите колеги, защото нямаше как тук да поканем трима души още. Да чуем какво казаха те днес в отговор на журналистическите въпроси там по време на форума. Трябва да бъде възстановено доверие. Трябва да се върне доверието към договора, да се седне на масата и да се начертая онази пътна карта, която ще даде възможност на двете страни да определят бъдещето на региона. Вероятно, големи стъпки не биха могли да бъдат предприети. Ще се премине към политиката на по-малките стъпки. Вероятно, бързи решения не биха могли да бъдат очаквани. Това е и ясно според мен на двете страни, защото бързите решения означават лесно решаване на тези сложни въпроси, а както знаем, сложните въпроси не се решават по лесен начин. Заедно с това обаче Европейския парламент призовава справедливо да се помисли много сериозно по този въпрос, за да може първата междуправителствена конференция да започне, разбира се, когато е възможно, но в геополитическия интерес на самия съюз е тя да бъде част по-скоро. Считам, че всяко едно следващо българско правителство трябва да положи по-големи усилия за постигане на истинска интеграция с Република Северна Македония. Защото лесно е да обвиняваме само колегите зад граница. Те, разбира се, имат своята огромна вина. И тук наистина не искам да говоря много, защото тази полемика вече я развихва продължение на много месеци. Но съм сигурен, че и България може да предприеме много повече. Защото след сключването на споразумението от 2017 година, ние съм имал възможност вече да кажа, ние нито отделихме повече средства за икономическо сътрудничество, нито повишихме свързаността. Ми не може от Кюстендил до Гюешево да е 2 часа и половина с влак, 34 км да се минават. Нито дадахме допълнително средства за културен обмен. Нещо, което е изключително необходимо. И аз вярвам, че следващото правителство, което и да бъде то, ще обърне внимание на тези въпроси. Има ли намеса на трета страна в отношенията между Скопие и София? Има, разбира се. Намесата е на държавата Сърбия със столица Белград. И в това не може и няма да има съмнение. Виждате всички мръсни операции срещу България, къде се подготвят и откъде се вдъхновяват, къде се организират. Нали не се съмнявате, че огромна част от така наречения, защото това не е елит, но така наречения обществен елит в Република Северна Македония е много повлиян от своето югославско и просръбско минало. Това са хора, свързани с бившите им служби, с бившата им държава, с бившата пропаганда.
Взимам дума от господин Джамбазки. Накратко да ми кажете защо според вас толкова много слухове, не знам просто как да ги определя, слухове, схеми, непрекъснато се пише и говори за тях. Последно стана въпрос и на вашия форум, стана въпрос за един явно несъществуващ нон-пейпер, подготвен от Словения, в който се говори за прекрояване на границите на Балканите, за създаване на етнически чисти държави. Нещо, което отдавна е в миналото, бих казала повече от 20 години назад, този въпрос не стои. Откъде идва този, как да кажа, не знам, този опит за толкова голяма страст да се вкарва в едни преговори, които всъщност се опират до реформи? Може би това, че много се забавят тези преговори, желанието за по-бърза интеграция. Някои анализатори може би смятат, че трябва да се направи нещо ново. Но това е изключително опасно. Разбира се, сега се оказа, че този нон-пейпер никой не иска да поеме отговорност за авторство. Нито Янша, министър-председател на Словения, нито някой друг. Съществува ли изобщо този нон-пейпер? Той съществува. Аз съм го виждал като документ. Но кой е автора му не е ясно. Едните обвиняват социалистите, управляващите обвиняват социалистическата опозиция в лицето на един сайт necenzurirano.se, че те са го направили, който е близък до социалистите. Социалистите казват, че идва от средите на Янес Янша, така че не е ясно. Но въпросът е, че това говорене за прекрояване на границите може да възпламени наистина много различни други страсти насякъде. И Албания, и Македония, и Косово, и Сърбия. Косово и Сърбия трябва да продължат диалога. Там трябва да има в доклада за прогреса на Сърбия е записано. Трябва да има нормализиране на отношенията между Косово и Сърбия и това е условие за членството и на двете страни. Не може да се оставя и да не бъде решено. Трябва да има нормализиране на отношенията също и в Конфедерацията Босна и Херцеговина. Там нещата също не върват добре, особено с хърватите, които не са доволни от избирателното право, което имат в момента, от разпределението на позициите. И това са неща, които исторически трябва да ги... Така е. Благодаря ви много. Интересен беше разговора. Свършва ни времето. Така че ще го прекратим тук, но ще можем да го подновим отново по всяко време. Благодаря ви.